Здравей, България, в минутите след 8, 10 човека ще заразяват 29 други. Ако плъзне новия, то не е щам, а мутация, британската генетична мутация, трябва да кажем, че благодарение на властите и мерките по затваряне, в момента България се върна на много прилични нива. Само 5,98, под 6 на 100 от всички проби са положителни. Имахме период, в който 45% бяха положителни. Абсолютният брой новозаразени за последното денонощие е 482 човека. 10 пъти, може би, ги намалихме. Бяхме тръгнали към 5000 заразени в един момент на денонощие. Можем много нараства да се нивата. Поздравим за този спад, поне към момента. Все още обаче остава тревогата за това доколко ще бъдем уязвими наистина от този великобритански щам, ако дойде тук. Да не изтървем ситуацията. Да не изтървем отново ситуацията. Включваме на живо с прогнозите за овладяването на заразата, с отговори на много въпроси. Лъчезар Томов, един от математиците, които прави изчисления от началото на пандемията. Добро утро. Добро утро. Добро утро, приятно ми е. На нас също. Моля ви да кажете за вас числата, като ги гледате в Великобритания, какво показват. Без съмнение мерките тук доведоха до овладяване в момента на ситуацията. Има ли опасност да изтървем, ако това репродуктивно число е толкова високо? Англия направиха по-лошо управление на епидемията от нас. Те оставиха училището в последния момент отворени. И оставиха положението в Югоизточна Англия да се развие до ситуация, в която е много трудно се владее. Колко по-високо нива на циркулация имате, толкова трудно се овладява. Ние предприехме по-добри действия, правилни действия предприехме, макар и според мен късно. След което видяхте многократното сваляне. Аз тогава прогнозирах, че имаме повече от 50% сваляне, на което се надява правителството, поне 80%, което се случи. Да, от тук насетне какви трябва да бъдат действията, защото днес очакваме да получим отговори на въпроса от властите да отворят или пък да не отворят ресторантите. Бранша е изключително недоволен, сериозен отпор, гражданско неподчинение стои на дневен ред пред тях. Проблема с ресторантите е, че когато се отворят, не се знае каква дисциплина ще се спазва там. Видяхте говорителя на бранша, как ходи с маската от носа. Ако ресторантите се отворят с 20% капацитет запълнен и през целия ден до 20% от капацитета е пълен и хората ходят да се хранят там, това не е опасно. Но въпросът е дали някой ще спазва това. Видяхте как се празнуваше и по Коледа с заразената певица Глория. Видяхте заведенията в Пловдив, как нелегално празнуваха. Въпроса, какви правила ще спазват тази дисциплина. Това е причината, на първо място те да бъдат затворени. Не е нещо друго. Можем ли да сравним, да речем в момента, един болен колко човека заразява и при навлизане сериозно на генетичната мутация, британския вариант, какво би станало? В момента изчисления R е по-ефективно репродуктивно число, това, което вие казахте, колега Станислав Стареков, под случаите, които имаме от тестовете, е около 0,79. Но това не е реалното число, защото възрастовата група от първи до четвърти клас не се тества изобщо. Дори да има симптоми, децата не се тестват, така че ние не знаем в момента точно как се движи епидемията. И това, което виждаме при спада, че той се забавя, но ще разберем до края на януари колко точно принос от началото. В момента, може би, е все още под едно, наистина. Това число и имаме спад, а с новия щам, който има 30-50% по-голямо число, това означава, че преди същи мерки, при тези мерки да казвам, че стои постоянно R0 около 0,80 и приеме тази стойност чистиската и че нямаме никакви проблеми в началото училище, което не е вярно. Ако приемем това, ще скочи при тези мерки и само над едно. Защото този вирус също така се знае, че заразява децата по-ефективно, отколкото другите мутации. Дайте да обобщим само. Кажете ни при какъв ръст на заразените трябва да ни е ясно и да ни светне лампичката, че става въпрос вече, че в България върлува британския щам. Ваши колеги математици направиха изчисление, прогноз за 1500 новозаразени на 24 часа. Ами, по-скоро трябва да се гледа не като бойка, а като именно да се гледа това сино число R. Те говорят бройки и за вас, но да кажем, въпросът е наистина, че тук има сложна ситуация, тъй като на тестваме както трябва всички възрастови групи, но ти ще усети веднага, в който имаме, в момента, в който имаме този нов щам, за сега стане доминираш, при едни и същи мерки, които при това са водили до спад, ще започне с потенциален ръст.
е достатъчно по-заразен, за да преодолее фиксирани мерки. Ще трябва по-строги тогава. Не искам да се обвързвам с цифри, защото зависи на какво ниво сме стигнали, когато се появи щам и стане доминиращ. И също така не мога да се обвързвам, защото ние нямаме пълни данни в момента. Нямаме, тестването не е реално. Сега, по отношение на вакцинирането, някои държави наистина са в британците специално в една надпревара с скоростта на заразяване. Видяхме, че на Pfizer и на Moderna, според разчетите на Здравното министерство, ваксините 1,5 милиона стигат за 750 хиляди души, поне потвърдените до момента доставки, до средата на годината. Има ли шанс, една препоръка видях, че ще се опита Брюксел да наложи за европейските държави, 70% от населението преди лятото да бъдат вакцинирани у нас? Възможно ли, ако започнем края на април, за 2-3 месеца да достигнем вакцинирани 70% или няма как да стане? 70% няма да успеем, но ако можем, ако имаме по това време доставки от AstraZeneca и тя е одобрена, можем до лятото, до края на лятото най-късно всичките дози на AstraZeneca да бъдат употребени. Но за тази цел трябва да има активна кампания на лекари и министерство, публична реклама по телевизията, която да се обяснява ползата от вакцинирането и какви са рисковете. Да видят хората колко по-хиляди пъти по-малки са рисковете, отколкото са от заболяване. И трябва да се говори с хора, които са оцелели от коронавируса, но сега са неспособни, непродуктивни, имат кардиологични осложнения, бъдещи и други. Да разберат хората колко не е безопасна тази болест и да сравнят с колко безопасни са ваксините. Трябва да се обърне общественото мнение. Колко човека трябва да се имунизира, за да се усети ефективността на ваксината? Математиката към щаба професор Витанов каза 2 милиона души. И в обозримо бъдеще, кога евентуално бихме ги имунизирали и успели да го направим това нещо в България? Да, при 2 милиона души и при положение, че имаме, да кажем, 600 до 800 хиляди с антитела от вируса, това ще се усети и се мисля, че няма да има такъв ръст експоненциален преди също особа, няма да може толкова бързо да се дигат случаите. 2 милиона можем да вакцинираме до лято. Има ли AstraZeneca, можем да кажем, да имаме даже 2,5 милиона вакцинирани. Но разбира се, трябва да се обърне общественото мнение. Да. И лятото имаме сериозен спад на вероятността. Съответно, ще има много ниско разпространение по тях. Благодаря ви много. Извинявам се за лошото качество на звука. Математика Лъчезар Томов в коментар за нивата на зараза. Сега сменяме темата и ще си говорим след малко с Елена Поп Тодорова. Обаче очакваме едно видео на Методи Владимиров. Ако не е готово, колеги, да си продължим предишния разговор. Прекратих го по-рано заради усещането ми, че звука не е с добро качество. Но ако искате да продължим. Още един въпрос тогава към господин Томов. Кажете ни, какъв е мащаба на заболеваемостта в момента? Защото от началото на пандемията си говорим за една скрита заболеваемост. Колко човека в момента в България, според вашите изчисления, са позитивни, да го кажем, защото не всички развиват клинична картина? Активните случаи в момента са, да кажем, около 15-20 хиляди. Тези, които са регистрирани, са дума реалните, тъй като се отписват доста бавно активни случаи. Умножете го по 3-4. Тоест около 60-70 хиляди да има в момента преносители. Очаквате ли... Очаквате ли трета вълна, такава каквато прогнозирате от Световната здравна организация, която да е, цитирам, по-унищожителна, по-опасна, по-тревожна за всички държави? Обсъжда се локдаун в Европа. Всичко зависи от това какви мерки взимаме, как действаме като общество и като индивиди. Видяхте, че можем да контролираме вируса в България. Този е по-заразен, но не е много по-заразен. Наистина опасността от него е по-голяма, но отново може да се контролира. Въпросът е да не го оставим да стигне високи нива, които е много по-трудно да се свали. Благодарим ви. Ние вече знаем как да го контролираме. Благодарим ви. А ние продължаваме след малко с коментар какво може да очаква България по-специално от новия екип в Съединените щати. Методи Владимиров.